Ей, къде ме водите? Лъкни! Пуф! Пуф! Здравейте! Здравей, Йоши! Помниш ли ме? Не. Ами аз си те спомням, когато така нагло ме настъпи на улицата и не се извини. Помниш ли това? Разбира се, че не. Ами аз си го спомням и ще платиш цената. Ще те изхвърля във вулкана. Да, ха-ха. Хайде, давайте. Ей, пусни Пуф. долу лапите от мен. Нека започваме. Не! Пуснете го! Благодаря, Марио! Не! Много Не! благодаря. Не, върни се тук, върни се! Чао, умници! Е!